Дъга от изкуства завладя сцената на драматично куклен театър Константин Величков в Пазарджик. С магичен концерт детска градина Дъга изпрати своите бъдещи първокласници. Присъстващите имаха възможността да се потопят в магията на вълшебния свят с помощта на горски джуджета, смели мравчици, морски обитатели, дъждовни капки и други приказни персонажи. Тази вечер ние организирахме и проведахме поредния концерт, наш традиционен, който изпращаме децата от подготвителните групи в първи клас и отделно завършваме нашият работен цикъл по иновативна програмна система «Пътуване към познанието, към изкуствата». 4 години ние сме работили по този проект и сме превели децата през необятните пространства на изкуствата, на музиката, на театъра, на литературата и на изобразителното изкуство. Така че тази вечер ние показваме нашите малки таланти на своите родители и скъпи гости. Сред тях бяха заместник-кметът Таня Колчакова-Янева, председателят на Общински съвет Пазарджик Найден Шопов, както и много близки и роднини на децата. Част от средствата, събрани от концерта, бяха дарени за каузите на Сдружение Добро сърце. Уважаеми гости, знаете, че тази година обявихме по групите ни, че част от средствата, събрани от продажбата на билетите, ще бъдат дарени на Сдружение Добро сърце, град Пазарджик. Моля представителите, които са тук, доколкото знам, така ми казаха Николай и Борислав, тук ли са, дошли ли са, моля, бих искала да връча средствата, които сме събрали, за да подкрепим вашата кауза и вашите каузи. Това го направихме и на вечерието на коледните и новогодишни празници. Отново нашата детска градина и то вие, скъпи родители, подпомогнахте даряването на средства за благородните каузи на Сдружение Добро сърце. Благодаря ви! Красиви нежни цветя танцуваха по сцената, а принцове и принцеси изиграха своя зимен валс в празничната вечер. Екипът на детска градина Дъга отправи благодарности към всички бивши и настоящи възпитаници, към родителите и партньорите, с помощта на които успешно бе реализирано празничното събитие, и сърдечно пожела на добър час на всички бъдещи първокласници.